Здравейте хора! Днеска ще направим ревю на този сервер Ender PvP. Дано да ви хареса. Може да влизате, IP-то ще бъде в описанието. И да, нека да почнем да четем. Искаш фри ранг? War free ранг, ще отидем там. Мени се скина, скин се име. Евентите са от 15:30 и 20 часа. Съпорт скайпът е Tresco2. Другия съпорт скайп е Damal-3R. Гласове за страхотни награди, наклонена вод. Ето така. Вод. Натискате тук, натискате Yes, праща ви в Google и гласувате. Приятна игра. Тук. Фул аксетата вече са позволени. Позволени са само фул аксета, като пред вас в бонус честа. Само един път се взема. Ето тогава съм си го взел. Това ми е Ender честа. Да, това тук е PvP дупката. Сега ще включим флая, да ви разходя около спауна. Тук има това. Тук няма нищо, но става добро за PvP. Тук също. И пак се вършим при дупката. Първият warp е warp create. Вземате си от вода, както ви показах, ключовете. Натискате с десен бутон на мишката. И така, като имате ключ, отваряте. Наградите са 1000, 2000, 3000, 8000, Kit Legend, Kit Ender Plus, Kit Admin и Kit YouTuber. Следващият warp е warp End. Тук стават много добри мелета и няма как да влайвате. За съжаление. Ето тук даже сега се бият хора. И е много забавно. Там има стена, няма как да правите трапове и така. Следващият warp е warp Event. Тук се провеждат евенти като Snake, Drop Party и други. Ето тук застава, слагат честовете, чупят ги или ги убирате и така. Тук си има Ender честове и е много хубаво, тук ги спавам. Warp. Следващият warp е warp Free Rank. Сървър разполага с безплатни ранкове. Като влизате, няма смисъл да си купувате, просто идвате, вземате си ключа, идвате до на чат с Кея, начатите го и върти една и съща книга, която се нарича Legend. Ще ви се падне, винаги ще се пада тя, няма какво друго да се падне. Ето, Legend. И да, ето тук и на 100% се пада Legend. И вече сте Rank Legend, ето. Аз съм Rank Legend. И да, следващият... Чакайте. Следващият warp е warp Nether. Nether. В Nether World Border е 1000 на 1000. Да, тук има лава, има PvP. Нататък тук може да си оцелявате, пак може да се направите хом. Сервер разполага с RES. Ето. RES. Тук всичко за RES е Select, Create и Remove. Така. Следващият warp е warp Ranks. Това вече са ранковете, които се купуват. Това е сервера много добър, защото може да си купите ранк SMS Admin за 6 лева в Skype и ранк Admin за 12 лева, ранк Admin Plus за 18 лева. Не е толкова скъпо и може да си ги купите. Следващият warp е warp Rules или правила на български. Един момент да ми заредят табелите, че нещо се е бъгнал. Да. Ей ги рулесите. Не псувай, мют 25 минути. Не проси, мют 30 минути. Не спами, мют 20 минути. Мега спам, мют 40 минути. Не играй с как, бан 3 дена. Не рекламирай, мют е forever. И такова още няма нищо. Да? И сега ще вкарим моя хом и мисля това да е клипа. Няма друг клип ще ходим да се бием. Да. Ето тук има малко айтеми. Тук мечовете ми, каските, честовете, защите и така. Чайте иска да се спра звука, защото е драно нещо. Тук са плошаките. Тук са още плошаки, тук цяло плошаки, тук имам храна съм оставил. Тук се прави алчемета, ето ми го стаца. Пауър ми е, Егослорда е най-силен, алчемето е на второ, акробатика ми е на 6-то, асито ми е най-слабо. Да, тук си направих едно много готино често момче. Ето тук много емералди има, мисля ги правя на блокове, да знам. Така и така. И мисля, това е от това видео. Не е много дълго, но и не е много кратко. Да, тук може да видите. И довиждане!